Създаването на електронния портал бе инициирано от кмета Пенчо Милков, като основната цел е русенци бързо да достигат до актуална информация за града. Всеки един гражданин ще може да получава информация, без да е нужно да пише писмо до общината или да познава някой тук и да му звъни и да го пита. Кои обекти ще бъдат под наем и всякакви други въпроси, които са ви необходими. Към момента слоевете, които подготвяме, са 24. Това са 24 карти на града с отделна информация, тематична. Готови са от тези 24 8, но другите са в голяма степен на завършеност и много скоро ще бъдат също качвани, т.е. ще бъдат правени публични. Към момента русенци могат да разгледат карти, съдържащи полезни данни за социалните услуги, лечебните заведения, училищата и детските градини, екологичния кадастър, както и транспорта в града. Другия публичен слой на отдел транспорт, другата група, там са автоматите, електронните информационни табла, които са разположени по спирките. Ето ги, те са визуализирани на картата на нашия град. Като кликнем на един обект от картата, всъщност ние черпим за информация в това общо информационно поле в дясно, къде е местоположението на самото табло, дали има захранване, какъв вид е то и на коя спирка кой номер е, като колегите са допълнили като допълнително може би полезна информация за гражданите, че има спирков навес. Информацията в картите се попълва от общински служители, като се предвижда в някои от следващите публични слоеве да се съдържат данни и за дърветата в града. В Русе е един от най-зелените градове. Десетки хиляди са регистрираните дървета. Много от тях, другите обаче, са саморасли. И реално хората трябва да знаят кои са регистрираните дървесни видове, на колко години са. Това не е малозначен въпрос. Има дървета, които примерно трябва да бъдат подменени, дори да изглеждат здрави, трябва да бъдат подменени, че означава само изсъхнали, но не е това реда, който казват ландшафтните специалисти. И всичката тази информация също ще ви бъде дадена. Най-трудоемък е слоя с общинската собственост, включващ голям брой обекти, за които следва да се нанесе подробна информация.